Здравейте! Клуб Play обявява конкурс прослушване за участие в Пиано Бара в подкрепа на всички артисти и изпълнители. Целта на екипа ни е да предоставим сцена на всички професионални и непрофесионални творци в областта на музиката, танца, театъра и друг тип действено изкуство. За да участвате, моля изпратете кратко видео от ваше участие или специално направено на конкурса такова на имейл адрес janica.rusevalifeplay@gmail.com или на лично съобщение на Яница Русева във Facebook. Крайният срок да изпратите своите материали е до 18 септември 2020 година. На одобрените ще бъде предоставено участие в Пиано Бара всеки четвъртък. За повече информация и условия за работа, моля потърсете ни на телефон 0885 248 760.